بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Скъпи брати и сестри мюсюлмани, в това видео ще обърнем внимание на една от дуите, предадена от Мухаммед саллалаху алейхи ва саллям. Веднъж Хазрет Аиша ради Аллаху анха, обръщайки се към пратеника на Аллах, го пита: О пратенико на Аллах, ако узная коя нощ е Лейлетул Кадър, нощта Кадър, какво да искам от Аллах? Тогава пратеника саллалаху алейхи ва саллям и отговаря: Искай следното. Аллахумма иннака афуун, о мой Аллах, ти си упрощаващ, тухиббул афуа, обичаш прошката, фаъфу анни, прости ми. Това е наставление на пратеника саллалаху алейхи ва саллям по отношение на най-могъщата нощ. Нощта, за която Аллах субханаху ва тааля в Корана казва: Хайрун мин алфи шахр, по-достойна, по-превъзходна от 1000 месеца. Не знаеме колко е над 1000 месеца. Аз лично често пъти съм си задавал въпроса: какво прави толкова специална тази дуа? Защо Мухаммед саллалаху алейхи ва саллям не каза на Хазрет Аиша да иска нещо друго, а я посъветва да иска опрощение за греховете си? Ами, може би защото, когато Аллах ни опрости греховете, то това означава, че Той ще ни дари дженет. Греховете са пречка също така и за щастие, спокойствие, благоденствие в земния живот. Когато Аллах ни опрости греховете, то тогава няма да има пречка пред нас към щастието на земята и към вечното щастие на ахирета, дженета. Всъщност, ние с тази дуа искаме от Аллах субханаху ва тааля да ни дари с добро и на двата свята. Може би това е причината, поради която Мухаммед саллалаху алейхи ва саллям посъветва нашата майка Хазрет Аиша радиаллаху анха да прави тази дуа. Аллахумма иннака афуун тухиббул афуа фаъфу анни. О Аллах, ти си упрощаващ, обичаш прошката, моля те да ми простиш. Нека не само в месец Рамазан, не само в нощта Кадър, а винаги да се молим на Аллах субханаху ва тааля с тази дуа. Асаляму алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатух.